Искам да повдигна една тема, която мисля, че е много пренебрегвана според мен от обществото. А това е децата в риск. В риск поставени от родителите им или те, дето се грижат за тях. Моят призив е, когато забележите нещо нередно, моля ви, свържете се с това дете, младеж, поговорете с него. Ако има нещо, което не е както трябва, потърсете помощ, някакъв вариант. Има много начини, които издават, че нещо не е наред в семейството, вкъщи, там където живее и така нататък. Защото едно дете, един младеж няма да дойде при вас да ви каже: аз тук съм тормозен от родителите ми, бият ме, вкъщи е мизерия, нямам какво да ям и така нататък. Не, няма да ви го кажат. Обикновено такива деца, младежите не споделят много с другите това. Обикновено го споделят с най-близките си. Зависи от детето. Та има няколко примера. Примерно вкъщи са скандали. Огромни скандали, дни подред. Някакво, като разбирам за поредни случаи, където деца са държани като заложници, това също трябва да се замислят, че нещо не е наред, че тези деца не излизат, какво се случва. Някакво сигнализирайте, така нататък. Друго, дете, примерно, няма пари да си купи закуска в училище, стои гладно. Забелязвайте ги тези неща, учете си и вашите деца, дето сте от нормални семейства, нали. Учете и децата си, и те да забелязват тези неща, и те да помагат на тези връстниците си, на другите там в училище, като видят, че някой някаква по-затворена и няма някакво... примерно няма пари да си купи закуска, някой се държи по-особено, нали. Все едно нещо иска да каже, но не може. Нещо го измъчва. Някои го избиват на агресия. Но много начини да разбереш, че нещо не е наред и трябва да се потърси помощ, вариант някакъв. Да, обърнете се към институцията. Знам, че някои от вас го правят, нали, сигнализират институции, но те не си вършат работата. Толкова са бавно. Но има и други варианти също. Вие самите да предприемете нещо, примерно се обърнете към неправителствени организации, да помогнете. Между другото, това са златни хора. Златни хора са тези. Наистина помагат и да. Защото вие като се намесите някакво, направите нещо, вие правите наистина безкрайно много. Вие може да спасете така човешки живот. Буквално. Това не е нещо за подценяване и трябва цялото общество да работи върху това, да следи, да внимава децата и младежите да растат в безопасна среда, да са обичани, да могат да се развиват, а не да бъдат унижавани, бити, обиждане, да са заложници или там да са спирани от образование или така нататък. Моля ви, бъдете хора и когато забележите нещо нередно, тук се обръщам към всички без значение от възрастта ви и вие деца също. Гледайте. Иначе това вече се обръщам към тези, които в момента все още живеят в неблагоприятна среда, да го кажем. Не се страхувайте да поискате помощ. Защото ако не направите и ние нещо, нали, и това може да ви коства живота. Примерно, не се страхувайте просто да разкажете какво ви мъчи и трябва да вие самите да търсите решение на това проблем някакъв. Защото то е хубаво някой човек да ви помогне, но и вие сам трябва някак си да направите нещо по въпроса, да ви се помогне. Истина. Просто нека се стремим да живеем по-добре, без да пречим на останалите, без да мачкаме другите около себе си. Това.